какво искаше, но не успя да постигнеш в спорта? Всичко успях да постигна, което съм искала. Да не кажа, че даже постигнах и повече от това, за което съм си мечтала. Никога не съм си мислила, че ще бъда световна шампионка, никога не съм си мислила, че ще имам любовта на хората. Защото в днешно време е много трудно някой да те уважава, да наистина да се радва от сърце. Да, но нали знаеш какво казват хората? Више, влиза като световна шампионка. А ти наистина можеш да се влизаш като световна шампионка, като олимпийски медалист. Винаги ще има хора, които ще те харесват, такива, които няма да те харесват, но... Тези, които не те харесват, няма да пусна, нали? Аз винаги така съм казвал, когато някой не ме харесва. Идеята ми не е да се харесам на тези, които не ме харесват, в крайна сметка да бъда оценена, нали? Както ти казваш, когато нещата са бели, те са бели, когато са черни, те са черни. Опитвам се да давам най-доброто от себе си. Смятам, че съм изключително земен и нормален човек и с мен се комуникира много лесно и доста често, когато контактувам с хора, които за първи път говорят с мен, те ми казваш, леле, ми казват, нали аз ви мислех за много по-различна. Викам за каква смисъл, мен ми става интересно и някакси казвата ми, че сте по-надута, че с вас не може да се говори. В смисъл някакви такива неща, които обикновено смятам, че когато един човек седне и контактува с мен, съм склонна да променя неговото мнение. Разбира се, усещам го, тъй като ние просто се водим един разговор. Все едно сме се седнали и се познаваме от 30 години, ние се познаваме сега от 2 или 3, но се усеща тази комуникация и това, че, както казват хората, да съм надутен, напротив, много достъпен и нормален човек, а когато човек е успял, аз съм забелязал, че с най-големите дори световни звезди си говори най-лек и са най-добри за събеседници. Защото никой не е за тези хора, не забрави откъде е тръгнал, какво му е коствало и че те също са имали нужда от помощ в определени моменти. Аз знам абсолютно на пръст всеки един човек в живота, който ми е помагал. И може би думата, която най-често използвам, тъй като аз съм и вярваща, е благодаря за това, което имам, благодаря за това, че съм здрава, благодаря за това, че... А когато човек усеща благодарност, някак си той има по-друго усещане към света, нали? Не става само с искам и аз. Няма аз. Човек сам до никъде не е стигнал. Разбира се. Сега вече ще мина и на другото ниво. Хайде. Сега отговаря за спорта в град Пазарджик. Как тръгна по този път и кой те е купец? Да, между другото, историята също е интересна. Бях предложена от моята треньорка за почетен гражданин. И си спомням, че когато... нали, имало един период, в който общината, кмета конкретно, е решил, че ще инвестират в спорт, нали, тъй като града ни изглежда така доста приятно. Разбира се, като се започне от централна част, паркове, спортни съоръжения. Постоянно се, да, обогатява и на мен ми е много приятно място и на мен ми е хубаво ми е да поканя хора, да кажа, елате, нали, сега ще ви покажа ние какво имаме, това, да. това. И тогава знам, че те в този период, около 2015-та, вече са мислили за това как да направят така, че Пазарджик да се гордее с хората, които живеят тук в града, тъй като ние имаме страхотно и изкуство, и народни състави, и нали всичко, но са виждали, че има и страшно много деца, които спортуват и са решили да наблегнат на спорта. И спорта все пак е най-голямата реклама в световен план. Така е, като отидеш в чужбина и като те питат откъде си, ти като кажеш България, те е Стоичков. Абсолютно, да. И винаги съм подкрепил това да има едно познато, младо и амбициозно лице на такъв пост, който да бъде разпознаваемо и да искат хората да му подражават. И така всъщност бях последствие, нали, станах най-младия почетен гражданин в града и когато кмета е видял
моята биография, моите успехи и си е казал, това момиче е минало такава школовка, нали, явно има някакъв потенциал. И след това имах няколко срещи, за да видим с какво бих могла да съм полезна. Въобще, какви са ми амбициите. Тогава ме попитаха, искаш ли да бъдеш, примерно, намерение да бъдеш треньор, да останеш в гимнастиката, смисъл, или искаш да опиташ нещо съвсем различно. Да, разбира се, и ти като амбициозен човек избра най-високия пост, защото сега да стоиш в залата. И аз казах, нямай първите в дълбокото. А пък аз ще се науча да плувам. Да, наистина, дадоха ми много повече, отколкото очаквах, но общо взето той тогава се спомням, че ми каза, това е една гола нива, която аз ти давам. Каквото си посееш, това ще си поженеш. Изцяло си зависи от теб. И така много при сърце, нали, взех неговите думи, защото си казах сега, сега не са се случвали кой знае колко неща и да се издъна, никой няма да го направи. Да, точно, не ще кажа, тя е млада, до сега е била в залата, докато пък ако таковиш, нали, направя нещо, ще кажа, ето, браво, нали. Откакто ти се занимаваш със спорта в град Пазарджик, постиженията са невероятни. Волейболният отбор е шампион на България. Да играе в шампионска лига и то за 2 години подред не е нещо случайно. Футболният отбор от най-низките аматьорски нива стигна до най-високото ниво в България и постиженията в другите спортове, шампионите. Имаме европейски шампион в каратето, очакваме го да се прибере утре. Имаме бронзова медалистка отново от същото европейско първенство. Така че наистина нашите спортове много сериозно се развиват. Да, и спортните фази абсолютно по същия начин. От стадиона до спортната зала за волейбол, за баскетбол, клубния басейн, спортното училище с редица подобрения. Каква е рецептата за всички тези постижения? Всичко това се прави от хора, от човек, от някой, на който това е приоритет. Нали? Пак споменавам кмета, защото той е двигателя на всичко това. За него няма нещо невъзможно. Той знае, че всичко е стъпка по стъпка и че след... Ако започнем сега, след 2-3-4 години ние вече ще женим своите успехи. Наистина е така, ето те са започнали 2014-2015 с проекта за волейбола. Виждаме, както ти каза, да не повтарям, къде е футбола. Останалите ни спортове много добре се развиват. В гимнастиката имаме две деца, които са в национален отбор. Вече имаме европейски шампиони, сестри Стоеви, те се състезават от вече 3-4 години за Пазарджик. Всъщност техните и трите им европейски титли, те са реално се водят към пазарджишкия клуб, нали, защото те са картифицирани при нас. Това пък да има такива състезатели, много дигна нивото като цяло на бадминтона в Пазарджик. Ние сме един от тотално водещите отбори в България. Така че, когато ти имаш този пример на успешния човек, на баткото, на каката, нали, както се казва, ти искаш да си като тях. Децата всеки месец ги награждаваме за техните успехи. Те получават отношение. Да, това, което на теб ти е липсало, аз си го искала и вече го прави за подрастващите шампиони. И ето, резултат се видимо. Какво се поставя за цел тук нататък за пазарджишкия спорт? Ами да надграждаме. Ние имаме ни уникални основи, поставени вече и наистина се работи изключително добре. Имаме много добри професионалисти, благодаря на всички треньори на клубовете, с които работим толкова добре. И благодарение на тях, на това, че те се надграждат като личности и като треньори, съответно подига нивото на техните състезатели. Така че все по-така сериозни домакинства се взимат при нас. Просто искам да надграждам. Аз нямам някакви такива крайни цели да стигнем нещо, защото просто за мен тази сфера на развитие на спорта е една такава безкрайна, нали, в която ти винаги можеш да се развиваш и още и още. Спомням си, когато за първи път разбрах, че имам титлата Европейски град на спорта. Направо обърнах света и си казах, ние сме хората, нали? Ние трябва да го имаме това нещо. Мето, поставя си цел и веднага я постигаш.
да кажем, Пазарджик е? Пазарджик, да, да. За 2020 година беше Европейски град на спорта. Тогава специално от Италия дойде комисия, разгледа всичко, хората ни одобриха, казаха браво, нали, продължавайте същия дух, впечатлени сме. След това бяхме на церемония в Брюксел, където за България ни се връчи, нали, тази титла. За съжаление... Ага, какво спечелихме? Спечелихме ли нещо в финансовата сфера, което да подобри и да вложим в пазарджишки спорт? Ами не, за такива неща не се... няма пари, които се дават, но спечелихме много престиж, светнахме на картата на Европа. Така че просто, както се казва, ние с бавни темпове постоянно спяхаме, светкаме, нали? Затова е и следващия ми въпрос, как една община успява да отдели толкова средства, за да има наистина много сериозни отбори, както споменах по-рано, волейболен шампион, шампионска лига, но футбол също адски много пари, защото е доста скъп спорт с много голяма база и доста футболисти и персонал. Другите спортове са подобрени. Спортните им площадки, залите са ремонтирани и постоянно се инвестира в нови спортни съоръжения. Как една община като Пазарджик успя да отдели тези средства, а пък Бургас, Варна и подобни огромни общини им запада абсолютно цялата база и единствено спонсори по някакъв начин дават пари за футбола или за някой друг спорт? Това е отново приоритет на кмета. Ако го няма този човек... Нека да не споменем Тошко Попов, който наистина е един двигател за спорта и за всички неща, парите, които се случват, да, в Пазарджика. Те са позитивни, дори и прекрасната момиче Рени Камперова. Той е избрал, сложил най-правилния човек и нещата се получават. Ако го няма него, нещата няма да върват. Мисъл, някога хората смятат, че всичко, което се случва, е някаква даденост, без значение дали е в личен план, в, нали, навън. Всички тези неща, всичките процеси, които се случват, те зависят от някой. В смисъл, има някой, който ги задвижва. Така, че... Да, и той еднолично реши да го направи и го прави успешно вече толкова години. Прави го. В смисъл, той е човека, който не се повлиява от негативни коментари. Той вярва в това, че това е най-доброто. Вярва в това, че спортистите са примерите за подражание, но той не пренебрегва по никакъв начин нито една друга сфера в Пазарджик. И ако не е той, аз най-вероятно, не най-вероятно, аз няма да работя в общината. Смисъл, когато ти имаш подкрепата и зелената светлина да правиш различни неща, нали, ти си мотивиран да го правиш, но ако нали, казва ти сам твой на Ефон. Ами да. Трябва да имаш гръб за всяко едно нещо и оттам нататък ти, когато чувстваш сигурност, можеш да бъдеш най-добре, защото неувереността води до нещо. Абсолютно. Нали, той помага на всички хора, които се занимават с спорт под някаква форма, да се чувстват спокойни за това, че утре, други ден, другата година, по-другата година, всичко ще бъде наред и ти ще имаш, нали, тази подкрепа от него да продължаваш да си вършиш нещата, нали, максимално добре, без спънки, защото в крайна сметка кой обича да работи и някой покрай него, нали, постоянно да го спъва и да го саботира. Ами ето, значи сега е момента всички спортисти, хора, които харесват Пазарджик на идните избори, трябва да подкрепите явно Тошко Попов, защото той е човека, който ви радва с красив град и невероятен спорт. Не е шегарен. Какъв човек е Рени Камперова в живота? Ами какъв? И аз като всеки човек си имам и положителните и лошите качества. А лошите качества, да спомена няколко, защото за сега чухме само нали? Позитивните, да знаем и да се пазим от теб. Да, аз съм много бързо се палям, много съм избухлива, което понякога се опитвам да броя до примерно 10 000,
за да можеш... 10 000, интересно. Доста време ти отнема да се успокоиш. Да. Какво да ти кажа? Като цяло съм много положителен човек. Винаги съм усмихната. Смятам, че съм ненатоварваща. Като цяло съм човек, който се радва на малките неща в живота. Аз, примерно, изключително удоволствие ми е сутрин да стана да си направя кафето така, както аз си го правя и, примерно, да си го изпия. Смисъл, за мен това е едно страхотно удоволствие. Обожавам, примерно, да гледам залез, нали, аз всичко, което е в небето, така ме хипнотизира. И всеки ден... Ти си романтичен и чувствителен човек, всички тези неща. Но само в определени моменти. Да, опитвам се да работя върху нея, не ми е на 100% силата, но като цяло пак ти казвам, че се радвам на малките неща в живота, защото в крайна сметка, нали, всеки ден имаш нещо, на което можеш да се зарадваш. Да, като днес интервюто с Славчо Тошев и участие в предаването интерес. Абсолютно, да, сега не съм на работа, ви седнали сме, говорили сме с малко и кафе ще ме почерпиш, така че... Разбира се, как и не само, не, за килограмите ме е страх сега да няма пак в общината някакви... Нещо голяма порция с няколко фили и хляб, за да изпитам и удоволствие. Добре, ще си помисля. Добре, да ти попитаме по-различен въпрос, ако си анимационна героиня, на коя би се оприличила? Мога да ти изпратя едно клипче. Не е точно героиня, но го приличавам се. А точно кое? Томи Джери. Нали ги знаеш, Томи Джери? Да, има едно малко мишленце, което се появява от време на време. Едно с едно стомбаче сивичко. Където идва на гости на Джери. Да. Страхотно, много, много сладко наистина. А за какво мечтаеш? Мечтая си да съм здрава. Мечтая си семейството ми да е здраво. Наскоро... Заплатка голяма и не, всичко най-хубаво. Не, знаеш, не си мечтая за такива неща. Наскоро изгубих любим човек. И някакси след такива загуби човек все повече осъзнава, че няма нищо по-важно от семейството. Така че за това си мечтая. Аз всичко друго го мога. Нали, с постоянство, нали, аз си поставям някакви цели, които в следствие успявам да ги постигна в някакво време. Нали, не обещавам, че е сега веднага. Е сега заплатата, както ти каза, не е излишна. Хората казват, че човек струва толкова, колкото му плаща, затова нормално е да искаме голяма заплата и да сме добри оценени. Да, парите са едно средство за това да имаш по-добър живот, така че нали, те не са на всяка цена, но определено помагат. А ние искаме да имаме най-добре живот. Еми кой не го иска? Всички искаме да живеем добре. Искам да имам толкова, че да не се... притеснявам за нищо. Много, много хубаво казано. За това ще ти предстоя. От какво те е страх на този път? Всеки човек има някакви страхове. Освен от мен и от камерата, микрофона и светлината също. Да, с окотоха ме беше страх, отдавна щях да съм и там виждам на вратата, така че не изглеждаш толкова страшен. Много благодаря. Това ще го повторим няколко пъти за самочувствието на водещи, разбира се. Така беше въпрос, ми забрави ни погнал, какво ме е страх. Всичките ми страхове са неоснователни. Имам панически страх от нощните перуди. И това е, да, единственото, което мога да споделя, че някой може да злоупотреби с тази информация. Да, вече, ако искате да навредите на Рени Камперо, е нощни катаруби. Да, не, между другото, не. Нали, ние се смееме и наистина звучи много налепо, но доста често ми се е случвало лято, нали, те отведвидват от тогава. Да. И аз виждам и просто след 2 секунди никой не ме вижда, ако се стреляма на някъде. Много е неприятно и осъзнавам, че може би на моменти е тразъчко и неприятно. Обаче, но това си ти, който също си трябва да свикнеш хората, които са от тебе, че те е страх. Ще ме е страх от нощните пътови, трябва да ме пазят. Сега, какво ти посъветва всички момичета, които искат да тръгнат за моята?
бих ги посъветвала просто да не се отказват, да мечтаят. Аз много вярвам в силата на мисълта и всяко едно нещо, което правя, без значение дали е било в спорта, дали ден днешен в работата си, тук съм напълно сериозна, си го визуализирам в по възможно най-перфектния начин, в който искам да се случи. Наистина предизвикам, да. Мисли, за да ги материализираш. Само позитивни мисли, винаги съм много ясна и конкретна и знаеш, има една приказка, може и да си я чувал. Един човек си казвал, ох, гадна ми е работата, прибирам се вкъщи, гадна работа, гадна жена и всъщност съдбата само чува гадна работа, гадна жена и си казва, той това иска. Ето ти, гадна работа, гадна жена. Не взимай си ги сега, щом ги предизвикваш. Я съм на същото мнение. Човек трябва да е позитивен, да вярва и тогава материализира мислите си. Винаги ми е било интересно, толкова красива и успяла жена. Той обича повече. Шопинга и пътуванията на екзотични места по света. Мисля, че най-добре да ги комбинираме, защото все пак като отидеш на някое екзотично място, трябва да си ни купиш нещо за спомен, нещо нов пански, нова рокля, нови обувки. Така че мисля, че и двете са ми на работа. Както казват хората, нека да бъдем максималисти, да ги има и двете. Ще си визуализирам. Абсолютно. Как отивам на хубаво място и си купувам хубави неща. Добре, сега кажи тогава, кое е следващото място, което ще посетиш? Нямам. Но истината е, че аз съм любител на топлите дестинации. Като цяло не обичам да ми е студено и не съм привърженик на зимните спортове. Не за друго, просто... Това не се развити в Пазаджик, нямаме скиор, фигурист и така нататък. Все още. Не си го поставили за цел, но наистина имам прекалено много травми от спорта и като цяло опитвала съм се да карам ски, но ми са ми дискомфортни. И смятам, че за мен е по-доброто е просто на някой плаж, на топличко. Кои места посети в последно време и кои ти направиха страхотно впечатление и би се върнала отново? В последно време, в началото на годината бях в Доминикана. Хареса ми, но преди доста време съм имала възможност да пътувам до Хавай. И това е място, което ми е открадна сърцето. Ако мога един ден да просто е така да штракна и да отида някъде за секунди, то ще бъде на един зелен плаж. Зелен плаж? Да, смисъл пясъка е от един минерал, който и истински зелен. Къде се намира това място, все пак като спестя достатъчно пари от... Ще ти кажа после, няма тук сега да правим някакви реклами, работи, ще ти кажа. Частен разговор. Много е, да, много е красиво. Знам, че доста време отдели, изморихте и затова за край на предаването искам да ми кажеш коя е любимата песен, да те поздравим с нея и да завършим по най-приемачен интервю. Която преличава живота ти, в която се виждаш. Ей, сега ти как ме свари с този въпрос. Аз, между другото, съм човек, който страшно много обича музиката. И аз слушам абсолютно всичко, според зависи от моето настроение. Както ще ме чуеш да слушам инструментал, пиано, моби, следващия момент ще ме чуеш да слушам и Рамштайни. Всякакви такива хората винаги си представят, че аз съм една изключително изискана дама, която там, в крайна сметка... Не само външна фасада, иначе само зрители. Да, но може би за песента, която се сеща в момента и във връзка с разговора, който проведохме, ще ти кажа песента «Две праскови вече реши» за нещо, което съм посяла и наистина така се надявам, нали, все повече да виждам плодовете на посяването. Страхотно! Благодаря ти за всичко това, което сподели с мен и зрителите на предаването. Интересно! Продължаваме с «Две праскови и две череши». Какво ще ми говорите за мен? Щом този свят от памти века греше, ще наследи от мене и подир мен.
разкови и две череши. Две праскови и две череши. Това беше всичко от мен, Славчо Тошев, и предаването Интересно за тази седмица. Останете с телевизия Евроком и ни очаквайте следващата седмица по същото време. Предаването съдържа продуктово позициониране.